И здравейте хора, аз съм Васко и добре дошли в новото видео. Днес ми хрумна една супер яка нова поредица, която е посветена на феновете на IDBG и на самите IDBG. Тъй като отскоро съм администратор в една от групите в Facebook за IDBG, тук някъде ще излезе нейна снимка, реших да направя една топ 5 класация на меметата, които са направени за IDBG. Това са топ 5 мемета, които си харесах от сегашните направени и според мен те имат най-готино послание, могат да те накарат до някъде да се засмееш, но все пак са направени готино и с някакъв труд или някаква идея. Също така съм изтеглил още към 5-6 мемета, които всъщност също не са толкова лоши, просто не успяха да се докачат до топ 5. Сега ще ви покажа топ 5, ще ги обсъдим, ще ги коментираме и след това ще ви пусна видео общо с всичките мемета. Първо топ 5, след това другите 5-6 мемета, за да може и вие да ги разгледате. Също така в тази група може да правите мемета за IDBG и ако ми харесат, ще направя втора класация с топ 5 и примерно всеки месец ще правя топ 5 мемета на IDBG или всяка седмица, зависи колко често правите мемета. Пускайте меметата там, ще бъдат одобрявани, разбира се, така че спокойно. Също така не забравяйте да дадете лайк на клипа, нека се пробваме да съберем 30 харесвания на това видео, абонирайте се за канала, цъкнете камбанката и ще се видиме, когато започнем да обсъждаме меметата. Това е номер 5, когато Ивайло си прави прическа. Общо взето тук Ивайло е с някаква мокра коса, поради причината заради някакъв чалендж и изглежда супер дебилната. Така че, когато Ивайло си прави прическа, наистина добре се е постарал човек, който го е направил. Не толкова, че се е постарал да направи текста готин, тъй като можеше да направи текста малко по-нормален от нормалния текст, по-готин от нормалния текст, но все пак се е постарал човека с идеята и е готино, сетил се. Така че да, това заслужава моето пето място в меметата. Вие какво мислите за това меме, може да напишете в коментарите. Това е меме номер 4. Когато се правиш на болен, за да не ходиш на училище. Идеята ми кефи, текста не ме кефи, отново текста е шибан. Не знам по каква причина защо. Може да изрежеш само Християна, да няма там логото на IDBG и другото лого на IDBG, защото има две, вижте ги в двата ъгъла. И та, общо взето и еп. Иначе е готино, идеята ми харесва и снимката е добре позиционирана спрямо идеята. Да. Номер 3 ми харесва само заради идеята, която е след втората чашка. Ако обаче имаш малко така по-готино HD така качество, ако можеше да е мемето, също така текста да беше по-яко направен. Може би е така след втората чашка, да е надолу текста с едни големи букви и едно по друго да са трите думи. И да го няма това цък и да бяхте изрязали IDBG логото, ще е перфектно и да беше по-HD снимката. Иначе ме кефи идеята и е забавна и готина. Номер 2. Много готин текст. Отново обаче, можеше да е някакси малко по-HD, как се казва, просто да е на по-голям екран, но все пак меметата са направени за Facebook и да се гледат през телефон, но текста тук много ми харесва. Когато имаш текст, тест и не разбираш нищо, снимката наистина подхожда на текста, а текстът е направен както трябва да се прави едно меме, така че всичко е найс. Харесва ми това меме, за това заслужава второто място и е много готино направено, няма какво толкова да говоря за него. И ето го и номер 1. Когато някой поиска снимка с Християна, ревността тук е на почет. Общо взето това е много готино, много забавно меме, направено е така както трябва, направено е в HD, направено е така както колкото е големината на една Facebook снимка горе-долу, направен е с точно този текст, който горе-долу се правят повечето мемета, измислено е всичко, подхожда си, така че да, идеята е готина, тъй като много малко хора биха се сетили за тази идея, точно в тази поза, като е застанал Ивайло, така че тук бих казал евалата за това меме, така че това е, това заслужава моето първо място и надявам се и вие така да мислите, може да напишете долу в коментарите дали според вас също заслужава първото място. Тъй хора, докато сега разглеждате всичките мемета, които съм изтеглил, аз ще ви кажа чао-чао, защото това беше видеото. Надявам се клипът да ви е харесал, ако е така, забравяйте да оставите лайк бутон, да се абонирате и да цъкнете чана. Така че, приятно, приятно от мене, ден, вечер или там когато гледате видеото и ще се видим в следващото клипче.